В предишното видео разгледахме най-често срещаните грешки в маркетинга и грешки, които аз съм допускал, когато започнах да се занимавам с контент маркетинг, както и в какво не трябва да се концентрираш в започването и създаването на контент в социалните мрежи. В това видео ще видиш как да започнеш с контент маркетинга от нулата и как да го изградиш като система, като не допускаме старите грешки. Ако искаш да разбереш стратегията, която трябва да стои зад контент маркетинга в социалните мрежи, остани до края на видеото. Нека започваме! Стъпка 1. Опознаване на бизнеса. Без значение дали бизнеса е твой или ти си маркетолог в него, е изключително важно да познаваш и да знаеш всичко за него. Продукта. Трябва да опознаеш продукта отлично. Трябва да знаеш всички негови силни и слаби черти. След като ги знаеш, се концентрирай тези силни страни да изпъкнат в съдържанието, което ще качваш. Конкуренция и цена. Опознай конкуренцията си, виж техният сайт, виж техните социални мрежи и какви постове и какъв органичен контент създават. Виж техните платени реклами във Facebook, в Google Ads, погледни и разгледай техните различни стратегии и фунии, до които стигат до аудиторията си. Така ще можеш да се ориентираш какво им липсва в рекламите и къде можеш да наблегнеш, така че да успееш да ги изпревариш в тази част. Проблемът, който решава нашият продукт. Трябва да знаем какъв проблем имат хората пред нас, т.е. нашата аудитория, и как нашият продукт може да реши този проблем. Защото човек не купува продукт, той купува решение на проблемите си. Ако ние знаем какви са проблемите на нашата аудитория, може да им предоставим решението, а именно нашият продукт. Ако си болен, първото нещо, към което ще се насочиш, ще бъдат лекарствата. Не защото са евтини, не защото са вкусни или са приятни за прием, а защото те могат да решат твоят проблем. Разбери с какво си по-добър от конкуренцията, с какво помагаш на хората и наблегни на него в съдържанието си. Уникалното предимство. Защо човека срещу теб трябва да купи от теб, а не от конкурентите ти? Дори и да продавате еднакви продукти, винаги ти имаш нещо, с което си по-добър и по-уникален от конкуренцията си. Дали по-добра доставка, дали по-добър продукт или по-качествен резултат. Намери това предимство и го използвай в клиповете си, наблегни на него и нека хората видят, че ти си по-добър от конкурентите ти. Това беше стъпка 1. В нея вече знаеш силните и слабите черти на бизнеса ти, къде да наблегнеш, познаваш конкурентите ти и техните канали за привличане на клиенти. Знаеш проблема, който твоят продукт решава и с какво си по-уникален от конкуренцията. Това е фундаментално за твоят бизнес. Не само за съдържанието в социалните мрежи, което ще качваш, а за самият маркетингов процес и за самият маркетингов план на бизнеса ти. Без тези неща ти реално нямаш нищо. А за това сега е много важно да спреш това видео на пауза, да отвориш един Word и да започнеш да записваш отговорите на въпросите, през които преминахме. Едва след като вече знаеш и си опознал плюсовете, минусите, конкуренцията на бизнеса ти, да преминем към следващата стъпка. Стъпка номер 2. Аудиторията ни. След като вече разбрахме най-важните неща за бизнеса и нещата около него, сега е време да разберем на кого говорим. Кой е твоят идеален клиент? Тук е много важно да си зададем следните въпроси. На каква възраст е твоят идеален клиент? Какъв пол е? Какви интереси и какви проблеми има? Къде можеш да му помогнеш? Какво е неговото ниво на осъзнатост? Дали наистина знае проблемите си или ти трябва да му ги покажеш? Какви са вътрешните му спирачки, за да направи крачката към покупка на продукта ти? Дали, че няма пари или време, или че не смята, че има този проблем? Спрямо тези въпроси ще знаеш дали да се концентрираш в контент, който да бъде насочен и целта ти на този контент да е опознаване на продукта от страна на аудиторията ти или да покажеш на аудиторията си защо трябва да вземат продукта и как той ще промени живота им и ще реши проблемите им. Какво иска реално аудиторията ти и как консумира съдържанието, защото не винаги органичното съдържание в социалните мрежи е адекватен канал за продажба. Научи всичко за аудиторията си и ще си крачка пред конкуренцията си. Психологията на клиента.
Тук пипнахме тази тема в предишната точка, а именно какво ще накара клиента да си купи дадения продукт или какво ще го спре и дали наистина разбира проблема, който има. Спрямо това ще знаеш какво съдържание да качваш и на къде да се насочиш в откриване на проблема и обяснението му или обяснението на решението на проблема, който има аудиторията, защото тя вече е наясно с собствения си проблем и търси решението му. Как човека пред теб приема продукта ти? Дали го мисли за скам, дали има доверие на такъв тип продукти, дали този продукт му е познат, дали използва продукта, такъв тип продукт за първи път. Спрямо тези въпроси вече знаеш какъв опит има аудиторията ти с такъв вид продукт и на какво да наблегнеш, на новостта или на сигурното решение, което продукта ти му дава. Сега отново е време да спреш видеото на пауза, да отвориш Word-овския документ, който вече записа първата точка и да отговориш писмено на тези въпроси. Тези две стъпки са фундаментални за нашия маркетингов план и логиката, зад която трябва да направим клипа. Стъпка 3. Писане на скрипта и изграждане на система. До тук разгледахме бизнеса ни и аудиторията ни, като тези две неща са фундаментални. А от тази стъпка до финалната такава се концентрираме изцяло върху изграждането на самият клип. Когато вече имаме готовите документи, а именно с стъпка 1 и стъпка 2, когато вече тези документи са готови, ние ги даваме на нашия изкуствен интелект. Без значение дали ChatGPT, Gemini, Cloud или друг такъв подобен AI бот. В бъдеще ще си говорим за AI, но за сега нека се концентрираме върху днешната тема. Когато дадем тези готови документи, вече нашият AI е запознат с нашия бизнес, нашата аудитория и всичко, което до сега говорихме. Но отново това не означава, че трябва да оставим AI да пише сам текстовете и да разчитаме основно на него за скрипта. Но преди да започнем да пишем тези скриптове, трябва да изградим наша система, а именно колко видеа да има в седмицата и през кои дни да се пускат те, какво съдържание да има през дадения ден и какво целим с това. След като вече си изясним тези неща, тогава вече започваме да пишем скриптовете. Как пишем скрипта за едно видео? Първо си задаваме двата въпроса. Първият въпрос е какъв тип съдържание искаме да създадем. Образователно, да покажем проблема, да покажем решението или да покажем даденият резултат от нашия продукт или някакъв вид скетч, някакво по-забавно видео. Другият въпрос е какъв проблем целим да решим чрез това видео. И така започва да ни изкачат идеите, а чрез идеите започваме да пишем и скрипта за нашето видео. Даваме на AI-ът ключови точки, които искаме да присъстват в даденият клип. Различни примери, различни заключения, различни CTA и така вече AI-ът наистина може да ни помогне. Отново записваме си тези идеи и веднага започваме да пишем лека по лека собственоръчно скрипта, който ни дойде на ум, но отново не го даваме на изкуственият интелект, а първо преминаваме през стъпка номер 4 и чак след това. Стъпка номер 4. Структурата. Сега е време за най-важното нещо, а именно самата структура на нашия клип. До сега вече AI-ът ни има файловете за бизнеса и аудиторията ни, дали сме му идеи, различни ключови неща, които трябва да присъстват във видеото и сега вече му даваме структурата, която той трябва да следва. Първото нещо, което му даваме е кукичката. Това е началото на видеото, а именно първите 3 до 5 секунди. След това идва структурата, но тя е в зависимост от идеята за клипа, като може да бъде обяснение на проблем, решение, тестимониал или стойност, но това е строго индивидуално в зависимост от видеото, което искаме да създадем. И накрая добавяме потикването към действието, а именно CTA. Като това е най-често срещаната структура в създаването на едно видео. И така, вече имаме двата документа, а именно какъв е бизнесът ни, какво представлява конкуренция и така нататък. Имаме и аудиторията ни, като вече имаме готови идеи и система, по която да качваме видеята и какво съдържание да правим и вече имаме ясната и точната структура. Всичко това го даваме на нашия AI бот. Стъпка номер 5. AI-ът ни дава вече готовият скрипт. Тук ключовото нещо е да проверим целият скрипт отново и да видим дали всяка думичка, която е използвана, би накарала човека отсреща да почувства нещо и дали би била релевантна за нашия бизнес. А доколкото до кукичката, там е повече опит-грешка. Тестваме различни видеа с различни кукички и виждаме кое работи и кое не.
Стъпка номер 6. Заснемането на видеото. След като вече имаме готовите идеи и скриптовете за нашите видеа, е време и за снимачният процес. Ако той не е на високо ниво, самото видео няма как да се получи добре. Най-важното нещо е енергията, която човека пред камера показва, а не самото качество на изпълнението. Концентрирай се върху енергията, тонът и говорът, отколкото до аутфита, светлината и звука. Да, тези неща със сигурност са доста важни, но най-важното нещо е енергията и самочувствието на човека пред камера. Второто важно нещо е да говориш на ти, а не на вие. Когато говориш пред камерата, си представи, че ти не говориш на обектива, а говориш с човека срещу теб. Пред теб няма камера и обектив, а човек. Третото важно нещо е да снимаш самото видео на части. Не снимай кукичката и структурата наведнъж. Опитай се видеото на кукичката да е нещо изненадващо, ударно, изкачащо. След това веднага сменяш кадъра. Целта е човека срещу теб да не знае какво ще следва, да играеш постоянно с емоциите му. И той да остане до края на видеото. Нека постоянно да бъде в различни емоции и в неосъзнатост. И накрая, но не по важност, пробвай. В началото няма да си добър, в началото няма да знаеш какво, кое и как да кажеш, но не се отказвай. Просто пробвай и продължавай напред. И не забравяй, идеалното видео не съществува. Колкото и добро да е, винаги може да стане и още по-добро. Стъпка номер 7. Монтаж. Тази стъпка е завършъка на едно видео, но запомни, колкото и да си добър в едитинга, едно лошо снимано видео е много по-трудно за едитване, почти невъзможно. Затова се концентрирай върху заснемането и как това заснемане да стане още по-добре, а не толкова върху едитинга накрая. В монтажа добавяш основните неща, като махаш паузите, оправяш малко или много някакви дребни детайли, слага зум ин или зум аут, добавя субтитри или различни елементи, но самото заснемане е фундаментално за едитинга след него. Стъпка 8. Анализ. Това е последната стъпка от стратегията за контент маркетинга. Когато имаш готово видео, повечето хора просто го пускат и гледат само гледанията и ангажираността спрямо него и продължават нататък. Това е най-подценяваната и важна точка. Важно да правиш анализ на всички показатели, както на самото видео, така и на самият профил. И така ще разбереш дали наистина видеото е релевантно с твоята аудитория, дали кукичката е добра или трябва да я смениш, дали тонът или заснемането е добро. Чак след този анализ продължаваш със следващото, защото така вече ще знаеш какво да промениш за следващото видео и как да станеш още по-добър. Но тук идва и уловката. Повече гледания не означава повече продажби. В това видео обясних процеса за правенето на видеосъдържание в социалните мрежи, а в следващото такова ще обясня защо повече гледания не означават повече продажби. Надявам се да съм ти помогнал да разбереш процесите и стъпките зад създаването на видеосъдържание за социалните мрежи и да успееш да имплементираш тези стъпки в бизнеса ти. Ако си научил нещо ново и искаш да продължаваш да научаваш, абонирай се, защото те първо предстоят още по-добри видеа.